Здрасте! Сега ще играем, натискаме плау. Нормално. Нормално, добре. Плау. То се не знае английски. Сега серчинг. Ладинг. О, той Ръка. гаджето ли е, бе? Не, това е твоето гадже. Не мога. Чакай, тихо ли сега? Сега да учим. Не. Добре. Озар! Той ще е реклама, нали? Да. Добре. Аз хикса да я ударим. Дай. Доне. Ей го. Сега сме в една стая. Тук въртим. По-леко ще ми се завися, бе. Не, школи го. Абе, Отваряме. Шкафа. Чакай. Чакай, забравих. Охо, еш прозореца. Ей, онзи! Але вече. Що си кафе усмихнат? Кебаб ще ли продаваш, бе? Абе, Аре, бе, игра, бе. играй. Ми то само така спазва. То, що му има дупка в глата. Охо! То с май го убива, бе. Опи, аз затваря нищо не се видява, да знаеш. Ясне. Давай, влизай, нищо не се видява. Добре. Добре, айде, оп. Какво? Врата, дай си. Мислям, че трябва да вземем той, за да излезнем. Добре, вземаме въжето, само да... Хапшу! Ти го казаш, а нахвани, бе. Хапшу! Ти го казаш, а нахвани, бе. Какво видя? Я да видим какво видя. Нищо не си видял. Тралалейро, тралала. Прашка, той яко. Дай сега един камък да ти покажа и дай прозорец подходящ. Така. Хей, остави ми приятел. Господине, имам един камък за вас, тук. Чакай, чакай, че не знам как се стреля. Стой за малко, ако се научи. Аз ти казах, бе. Аз ти казах. Сега трябва да открадем или бягаме? Какво? Опо. Той проконе. Опо. Той проконе. Опо. Той проконе. Той ще натърси. Удари му да. Удари в кучешката колеба. Тихо, че ще начуй, бе. Стига се смея. Добре. Ще начуй. Ой, не бе, Да начуй, той не видя, бе. Давай, положи нагоре, бе. Давай, бе. Давай, влизай. Безкосан. Дай удари му една прашка в глата, можеш ли? Да. Да. Къде са прашка? Оп. Че не можа ли от прозореца? Добре, давай се. Близо, че по-рисколно. Ти се прав. Ти се прав. Сколно, ти се прав. Ти се прав. Опа, господине, ние сме... Здрасте! Той ли разказа играта, той беше. Да бъде. Започваме ли? Да. Давай. Тонг. Добре. Ей! Вече сранка. What's the... Ей, но ще да гледаш как е. Гледам. Ей го, идва. Виж как стъпа. Здравейте. Здрасти, ей. Как си? Грозен. Дай си ни прашка, тя ти покаже един номер. Дай се шиш как хоп, ще инсталираме един камък в главата. Давай. Къде си, бе? Вземай го той, бе. За какво ни той? Хартия за туалетната ли? Не знам. Чакай. Добре, тихо. Добре, сега. Апчу! Тихо, ще нахване. Апчу! Ти го казаш, ще нахване, бе. Чакай, бе, не уйди го, като... Его, виж, той не знае. Му взем колата и да избягаме. Тук на часъв. Кафетирия. Време да пием кафе. Избягахме. Виж. За мен капучино. Аз искам една торта. Един пек торта. Two pack. Добре. Абе, дошъл ще да ми помага. Охо, виж кой е там. Охо. То се видя. Добре, сега ме видя. Пш, хайде, još ja vidim da igra.
Чакай, сега не мога. Давай, играй сега, сам после ще дойда. Не. Добре. Изглежда, че никой не е там. Тате. Да.